Ден на отворените врати бе организиран по случай празника на военно формирование 24-480 в Ловеч. Всеки желаещ можеше да разгледа музея, въоръжение и техника. Експозицията е създадена през 1989 година по инициатива на тогавашното ръководство и командване на военното формирование. Музеят е разположен на 2000 квадратни метра площ. Състои се от две зали, в които са подредени десетки военни машини, ракетни системи излезли от въоръжение и различни превозни средства от Втората световна война и на българската армия преди 1989 година. Може да се види КДФ, който притежава само този музей. Не липсва известният танк от Втората световна война Т-34. Редом до страховитите ракети 8К-11 и пусковата установка 2П-16, до реактивната система за залпов огън Р-2 стоят и стари немски и руски мотоциклети, джипове и камиони. Показани са и леки коли, като Штайер 440 от 1940 година и Опел Блиц от 1936 година. Реално това е било въоръжението на българската армия. Целта на днешната инициатива е да се привлече интересът на гражданите към военната професия и да се разгледат експонатите, които притежава военното формирование.